Бих препоръчал екипа на BG Service като партньор, не само защото ние работим вече 20 години с тях, ами защото техният екип винаги се отзовава, когато някой има нужда, работи изключително бързо, качествено и с времето установихме, че те са нашия правилен партньор за IT услуги. С някои от тях вече сме дори като семейство. Колкото и нескромно да звучи, смея да твърдя, че ние сме една от причините BG Service да започнат разработката по nZoom. Първоначално ползвахме тяхната първа платформа Numbertaker. С времето те ни предложиха да преминем на следващо ниво nZoom. Бяхме много доволни, защото имаше много нови опции, много възможности, много по-бърза работа, улеснена за колегите, обхващаше повече процеси. Преди 3 години направихме едно проучване на целия пазар за ERP и тогава BG Service ни предложиха най-добри условия и преминахме на nZoom като цялостно ERP, което обхваща всички наши процеси и внедрихме и останалите модули на nZoom. Бих препоръчал nZoom на всеки, който търси ERP, защото той е адаптивен. BG Service настроят всеки един модул спрямо нуждите на всяко едно предприятие и това, че е бърза и лесна работата с него.